стои, би наджал Уидъп в щата Тенеси съм миров съдия. В щата Тенеси съм миров съдия. Минават ден след ден, година след година. А стоя все тука, и чезна си в скука, в този тънтен край, в този тънтен край. Наджа Уидъп, юриста, магистрата. И наджа Уидъп с двата доктората изпратиха за миров съдия. В най-малкото градче на щата. А трябваше де юре, което на латински ще рече по право и закон. Не тук, а в Тенеси да бъда, не тук, а в Тенеси да бъда. А съдия в Чикаго, в Ню-Йорк или поне във Вашингтон. А пък де-факто, воленс ноленс, което на латински ще рече, щеш или не щеш. Закотвиха ме тук, и цял ден клатя си краката, и скуката споделям с лулата. Приятелко моя, луличка любима, ех, как ще ни бъде и мило и драго да литнем и кацнем направо в Чикаго, да литнем и кацнем направо в Чикаго. А там съдията е нещо голямо, решава делата на гангстери, само дела се възможни, с казуси сложни, с убийства, с афери, с апаши, с банкери, да, така е в Чикаго, да, така е в Чикаго. А тука Марцина седиме си двама и дело в година я има, я няма. Я има, я няма. И то какво дело при мене се гледа, че някой открадна овца от съседа, а друг пък ударил кюрето в храма, че там го заварил да пипа жена му. Че там го заварил да пипа жена му. Приятелко моя любима луличка, тук хората нямат съдебна привичка, дори да се сбият, дела не завеждат, без съд се спогаждат, без съд се развеждат. Quolus tandem, което на латински ще рече до кога? До кога? Така извиква Цицерон. Търпението му щом стигнало до гуша,
И аз бих викнал тъйкво ускветандем, уви дори да викна, кой ли ще ме слуша. Дали не се почука? Или тъй ми се стори? Да, моля, влез.